Коста хора, аз съм Legendary Warrior BG и това е една кандидатура за сървъра на BG LOL Infoncraft. И да започваме с първата постройка. Тя е някаква термичка за сеяне на различни неща. Аз съм си сял моркови, картофи и жито. Ето. Това ще видите как изглежда. На етажи. Ето. Да. Сега да ви покажа как работи. Водата се изтича надолу до първия етаж и тук се стича долу до честите. И ето както виждате работи. И морковите, картофите и житото влизат вътре в честите. Ето. И това е първата постройка. Да отидем към втората. Ето е нея. Една ферма за дини. Да я покажа отвънка. Не е нищо особено, но да я има. Ето. Да. И да я покажа как работи. Опа! Яка е. И това е постройката. Сега към другата постройка да отидем. Това беше хубаво. Някаква мъничка каштурка. Ето е това от външния вид. Хубавичка си. Ето я. Да влезнем вътре. Ето я. Честове, легла, редстон лампи има. И тук за различни неща, за руди, и различни глупости. Ето я. Отвътре. Ето. Това беше от тази постройка също. И да отидем към другата. Ето и другата постройка. Някоя къща. Ето я. Иванка. Как съм я построил. Ето я. И това е отвънка. Да влезнем вътре. Ето. Не съм сложил нищо вътре, само две легла тук, за да става. И това е първи етаж. Ето. Вода. Няма нищо особено на първия етаж. Да се качим на втория. Ето го и втория етаж. Тук някакви честове, да слагаш нещата, каквото си искаш. Печки. Тук пак печки, пак чест. Има някакви материали вътре. Ето как изглежда. Да погледнеш през прозореца. Това беше от втория етаж. Да излезнете навънка. Ето пак вижте.
да отидем към другата постройка. Ето я. Някакво голямо фонтанче. Яко. Ето го. Хубавичко си. Бива. Ето го. Да. Това е. Тук съм си направил някакъв енчантинг. Ето. Енчантинга. Да, и това беше енчантинга и сега да чинем към последната постройка. Автоматична ферма за кактуси. Ето я. Ето както сте идват тук вътре чувствате пак. И да. Това беше постройките. И да започна на 13 съм. Ще навърша 14. Казвам се Семив. И друго. И ще снимам в сървъра и да, ще снимам, само да ме приемете. Дали ще съм редовен? Да, редовен ще съм, но да, пак ако не приемете, да. И ето го. Защо искам да вляза в Minecraft? Никога не съм влизал в някакъв привет сервер, искам да се пробвам и да помагам. И да. Това е. Ето, вижте пак. Не съм построил много постройки, защото съм само един човек и зато и. Но това беше от мене и да, чао!